السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Иншаллах таала с благословието на Бога от следващия петък Джамаат Ахмадия Великобритания се започва годишно събрание с благословието на Бога. Годишно събрание да участва в това от различните държави. Гостите започнаха да идват. Нека Бог на организация на годишното събрание, на онези гости, които идват на годишното събрание или на различните държави, които идват, или от различни държави, или от Великобритания, които живеят, те ще участват, да ги служат с най-добрия начин, с благословията на Бога. Гости, които ще идват в годишно събрание за служене на тях от Британия, младите, децата и жените и мъжете, те представят себе си като доброволците и както хората идват повече да участват и системата разрешава и повече се нуждаем от доброволците и с благословието на Бога и без някакъв проблем и с радост децата, младите, жените, мъжете, те представят за себе си работата и повече младите и децата, служейки, мислят, че това е благословието на Бога и добрина, че Той ни е дал възможността да служим на гостите на обещания Месия алейхиссалату вассалам. И с благословията на Бога във всяка държава в света, и това членовете на джамата, това е техния характер, че от различните работят, които хората, те служат гостите на годишното събрание в предишна миналия петък, от петък до неделя беше годишно събрание в Америка. Там тези програми, които по интернет и в YouTube, аз гледах един интервю, който вземеше интервю. Той вземеше интервю от Худамул Ахмадия под организация. Той каза, че как те започнаха да
приготвят за годишното събрание младите момчета, ходам и децата и доброволците. И така едно момче 20 годишно там той се ражда и порасна. Как той ти върши тази работа? Какво ще получаваш заради тази работа? Колко пари и долари ще вземат хората или ти ще вземеш? Той отговори. Този младо момче отговори, както ви казах, че той порасна в Америка. Той мисли, хората мислят само за материалните неща. Той каза, че ние сме доброволци. Това заплата, която ние получаваме, хората не могат да мислят каква заплата ние получаваме. Ние само искаме радостта на нашия Бог. И това е характер, който с благословие на Бога във всяка държава в света и всеки Ахмади има. Дали то е в Африка или Индонезия или в Джазайр или в западните държави, развитите държави, когато хората в училища и колеж, в вестниците искат само да пътуват и да играят, и хората, които работят за материалните неща, когато те имат отпуск от работа, да почиват и да прекарват времето със семейството си, тогава един Ахмади мисли различно. Ако в този отпуск вакансия има годишно събрание през тези дни, и грамотните хора и неграмотните офицери и работници, които са професионалисти и обикновен работник и студентите, всичките представят себе си като доброволците за служат на обещания Месия, гостите на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Другите хора в развитите държави, техните събрания са в големите хали, където много удобства има, но в Великобритания е там, където цялата система е само за временна система и всяко удобство, което може да има и което може да правят за гостите, те правят това. И така от консул има това условие, когато започват работата, докато ще съвършват до края на събранието, да правят земята така, както преди беше от събранието. И цялата работа трябва да вършат в 28 дни. Затова това е едно много малко време и много голяма работа да вършат. Много доброволци трябват. Работата да започне, докато да вършим тази работа. На една страна работата, то е много малко време. Но работниците, които вършат, доброволците работят 28 дни. Има и такива работи, които започват преди това време, които директно не са в мястото на годишно събрание, но да приготвят това преди 2-3 дни. Доброволците започват своята работа. И работниците има и такива тук, които ятват своето време и пари и до 1 месец и половина или повече. И един човек, който работи, който доброволци работи, това е много голямо време. Затова и доброволците в годишно събрание в Британия
за жертва за годишното събрание и за работа за годишното събрание. Това много е важно. От много години те служат така, но пак има и такива работници, които са нови, участват в тази работа. Някои в годишното събрание те нямат директна връзка с гостите и тяхната работа е да служат директно на гостите. Някои от тях и някои сега започнаха своята работа, някои ще започнат в времето на годишно събрание. Всички тези хора да напомнят няколко неща, накратко ще ви разказвам. Някога някои хора да служат, те имат този сила в себе си, но техният характер, всеки носи собствената си характер и някои хора много бързат. Някои не знаейки вършат такива неща или вършат не знаейки такива неща. За гостите те дават някакви проблеми, създават някакви проблеми на гости и когато посветвам на тях, които гости, доброволците работят, те вършат своята работа с добър начин и с много внимание. Те вършат своите задължения и така те опитват да вършат тази работа. Иначе аз нямам никакво съмнение в това, че работниците работят само да служат своята работа. Наистина всичките работниците служат с тази сила, че те служат само за Бога и посветвам да ги отново. Това е заповед на Бога. За това всяка година преди един петък от годишно събрание тези неща казвам в Корана за гостите. Хазрат Ибрахим алейхиссалату вассалам за неговото гостоприемство разказвайки, че колко е важна тази работа, Коран казва, и пророк салаллаху алейхи ва саллям различните места за гостоприемство колко е важно. И той е разказал това нещо в нашето време. Обещания Масия алейхиссалату вассалам е дал нашето внимание, обръща нашето внимание за тази работа. И той е дал, това е селта, че онези хора за религия, които пътуват, гостите идват, че ние да ги служим. На едно място той казва, че третата работа за тази система е, че онези хора, които пътуват за търсят истината и за различните неща, които идват тук, че тази работа пак увеличава своята работа. И така той каза, че хиляди хора идват в нашето време в Кадиян, който малкия град, където няма никакви удобства бяха там. Гостите да ги служат от Батала или Амритсър. Обещания Масия алейхиссалату вассалам докарал нещата в тези такава състояние. Понякога човек има притеснение, че хората пешат отиват или с каруца пътуваха в такава време да служат на гостите. В такава място беше много трудна работа. Затова Бог на него да прави него сърце по-силно каза преди, че на арабски език има откровение, преводе, че много хора ще идват, ще се обърнат към теб. Това е твоето задължение, че да отнасяш към тях с добър начин и гледайки, че те са много хора, да не отчаиваш. И в това време, годишното събрание, ние гледахме това нещо, че хората много идват
и с да вземат материално и духовна храна и Великобритания. Затова от качета на света хората участват. И само за това, че да вземат знанието за религията и да жажда за духовността, да вземат вода за това. Сега служители на обещания Масия алейхиссалату вассалам, както Бог им е казал, доброволци, без желаейки нищо и без имайки проблеми, те служат на тези гости. И това е нашето задължение, че ние да служим на тези гости. И система за годишното събрание да правим с добър начин и да вършим нашата работа и да опитваме да вършим тази работа с добър начин. На годишното събрание не Ахмади и Ахмадите всичките идват и те, гледайки работа на доброволци, хвалят и се очудват, че как малките деца с много това задължение, което е тяхно задължение, те изпълняват своето задължение и с много добър начин те извършват своята работа. Миналата година един гост, който от Юганда дойде, той беше министър, той каза, че гледайки гостоприемството се очудвах, че как хората, бъдейки доброволци, те жетват така. Той каза, че аз не можах да мисля, че аз участвам в такава събрание, където не хора, а англиите работят. Той каза, че 20 пъти, ако искаме нещо, с усмихвата те представят това. Много хора казаха, че децата, когато дадоха храна, с много хубава лице те представиха. В хола на годишно събрание, когато дават вода, с много усмивка те представят вода. Много пъти хората искаха вода от тях. Това не беше за особените гости, но за всеки гост беше така. Тези работници така вършат своята работа. И това е характер с силата, за който не е в джамат Ахмадия. Всеки Ахмади, всеки работник така върши. Това трябва да има при него. И за това особен характер всеки работник трябва да оживи. Дали той работи в различните места, нашите гости, които участват в нашето годишно събрание, те имат връзка с различните участи. Най-първо шоба, който има, който им казва добре дошли. Те казва с много добър начин, когато пътувайки идват гостите, те казват добре дошли на тях. И той има много по пътя, колкото има удобства по пътя, но пак в нашето време има проблеми по пътя и затова шоба истекбал. Винаги трябва да помни тези неща. На летищата там има шоба за гостите и там винаги има много добра система. Но хората, които идват с кола или бус, автобус, те пътувайки много време те идват. Те имат проблеми по пътя. Ако те участват в където хората другите живеят, тази система трябва да помни на пророк саллалаху алейхи ва саллям, че на своя брат се срещнете с усмивката и това е садка. На едно място каза, че да не мислите, че малката добрина е нищожна. Ако усмихвайки се срещне със своя брат, това е една добрина. Вижте, това е учението на исляма. Колко е красиво учение. За гостоприемство. Това е заповед от Бога. Това е един заповед, който носи награда.
И това гостоприемство, че който идва, че усмихвайки се да срещне с него, това е един вид, като вие дадохте пари по пътя на Бога, садка. И сравнявайки с садката, че това е много голям севаб и награда и един севаб за гостоприемство, другото с добър начин да се срещнете, това е садка. С добър начин говорене, това е една добрина. И Бог каза, че аз ще дам награда за тази добрина. И когато показват пътята, пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, това също е един садка. Този отдел, който работи за тази работа, те трябва да помнят, че хората, които пътуват и с добър начин да се срещнат с работниците, да ги показват където те ще живеят. Особено, когато жените и децата идват, ако само са жени и децата и няма мъже, тогава да ги докарват до където ще живеят. Това е отдел, който имат работа, те трябва да вършат и това е много важно нещо. Понякога има нужда да носят багажи, те трябва да помагат. И така и с добър начин и с добър характер трябва да говорят и не само да посрещнат, но всеки отдел, това е задължително за тях. В нашето време ЕМС кард е много важно. Онези, които идват от различните места, те вземат поканите и картите тук приготвят. Понякога такива неща са, че няма покана това писмо. В това трябва да отдел, който трябва да разгледа всички неща и това трябва да върши своята работа, но по това време, който е дошъл, да се срещна с него добър начин, където той да чака, трябва да има система, той да седне някъде. Това е много важно. Понякога малки деца са с тях, които не могат да чакат за дълго време и така те притесняват. И гостите трябва да дадат внимание, че те трябва да идват с поканите или с ЕМС карт, те трябва да идват. Ако те забравиха, тогава отдел, когато вършат своята работа, те трябва да им дадат удобства да сядат, както ви казах преди. И така, и където раздават храна, гостоприемство там, и гостите, които живеят под системата на джамата, 2 или 3 време те ядат храна, но в годишното събрание през тези 3 дни всичките гости, които участват там, който идва да слуша годишно събрание, в обяд те трябва да той яде храна с системата на джамата. И офицери, които раздават храна и работници, трябва да помнят, че с гостите с много добър начин да отнасят. С добър начин да отнасят. Това е правото на госта и това е задължението на гостоприемлив. Понякога за храна те питат различните въпроси или искат различните неща от работниците, но работниците трябва да имат търпение. Храна е такава нещо, че който раздава храна, ако той няма добър характер или ако той няколко думи или изречения и така той дава болка на сърцето на госта, пророк саллалаху алейхи ва саллям, неговите последователи, те когато служиха на гостите, те такива примери дадоха,
които ще бъдат написани винаги с златните писалки. Един гост, когато взе един гост в своя дом и пророк саллалаху алейхи ва саллям му каза, че да вземи този гост в дома си. От неговия заповед той докара този гост в своя къща, но жената каза, че в къщата има само малка храна, която само за децата. Тогава мъж и жена така говориха, че децата така да трябва да спият, и когато ще представим храна на госта, тогава светлината изгасят и гостоприемливите така в тъмнината, така ще представят, че те също ядат. И така гост, който е той с удобство да яде. Да не мисли той, че гостоприемливците не ядат. И така гост не знаел, че така те отнасиха и гост много добър начин ял храна. Когато този ансари събеседник отиде при пророк саллалаху алейхи ва саллям, тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че твоята работа през нощта Бог е усмихнал на небето. Тази ятва, това семейство за това е дал, че гост беше гост на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Особено обикновени винаги последователи служиха на гостите. Това беше особено за това. В нашето време всеки работник нашия дава ятва с тази сила, той дава тази ятва, че той служи на възлюбния на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Неговите гости той служи на тях. Неговата ятва, че неговата ятва не, че той дава своята храна на гост и децата спиха без храна. Това беше много голяма ятва и в нашето време. Това не даваме такава ятва с благословието на Бога. Обещания Масия алейхи салату ва салам, както Бог обеща на него в света, на всяко място, където джамати има, там има такъв лангър, където дават храна, и в годишно събрание има особена система. Нашата работа е само това, че вземайки храна да даваме на гостите и да отнасим с госта с добър начин. И за това и Бог се радва, че онези хора само заради религията пътуваха, ние служим на тях. И ако няма гостоприемство с добър начин, и така Бог се ядосва на едно място, някои гости не отнасяха с добър начин и не дадоха храна на някои гости. Тази работа по времето на обещания Масия алейхи салату ва салам беше система за храната. Те вършиха тази работа. Тогава Бог през нощта каза на обещания Масия алейхи салату ва салам, че през нощта те не служиха на гостите както трябваше. Няколко бедни хора не взеха храна. Тогава обещания Масия алейхи салату ва салам се ядосва това и вземайки тази сима в своите ръце, има в традиция до 6 месеца той изгонил тези работници от Кадиян. И когато ние представим да служим на тогава без разлика да служим на всеки гост. Всеки гост е за годишното събрание. Да отнасим с всичките гости с добър начин. С усмивкайки да отнасим с всичките гости. А не, че той е особен и той е много богат. И където има система за храна, те трябва да ядат там. Но обикновено Ахмадите трябва да ядат на едно място.
и различни места са особеното гости, но те са не мусулманите и не ахмадите. Там не трябва да участват другите хора, ахмади. Система трябва да гледа. Аз мисля, няколко гостите вземат своите хора там, където само за другите гости храна. Ахмади, който е служник, те трябва да ядат на място, където има храна за обикновените хора. И така да се молите, че нека Бог на нашето малко служение, който ние за гостите на обещания Масия алейхи салам вършим, да приеме от нас. Амин. И нашата всяка работа и нашите работи са да бъдат празни от всякакви показването и само заради Бога ни да вършим. Обещания Масия алейхи салам по неговото време толкова гости дойдоха, че нямаше място къде да спие, защото Кадиян беше малък град. Но обещания Масия алейхи салам за заповеда на Бога да не притесняваш и да не отчаиваш. Каквото имаше удобство нещата за гостите, той представяше на тях. Понякога и дойде такава време, че в студ всичките неща, които бяха в дома, той даде на гостите. Един път толкова гости пристигнаха, че Астама Джан Умул Муминин беше много притеснена, къде те ще живеят и каква система ще вършим за тях. Тогава обещания Масия алейхи салам разказал един разказ на нея, че един гост пристигна в гората, беше тъмно време, нямаше град, къде той да отиде. Тогава той под едно дърво той легнал, този човек. На това дърво беше гнездо на птиците, тези двете птици. Този гост, който лежи под нашето дърво, той е нашия гост. Това е нашето задължение, че ние да служим на нашия гост. Как те отнасяха със своя гост? Най-първо че сега е студ, че той има студ и трябва да има огън. Да представим нещо за него. Те мислиха, че нямаме нищо друго. Те хвърлиха своето гнездо долу и така те хвърлиха своето гнездо долу и така той пали огън и така той започна да получава топлина и тези птици мислиха, че нямаше друго да той да яде и ние ще хвърлим себе си в огъня. И така те хвърлиха себе си в огъня и така те сгариха и така те отнасяха добър начин. Обещания Масия алейхи салам този разказ за това каза, да не притеснявайте, когато идват повече гости, колкото е възможно. Давайки ятва, трябва да приемаме нашите гости, да ги служим. Това е урок за нас всичките, особено на онези, който представя себе си за тази работа, че тези задължения, които имат, те трябва да вършат своята работа. Има различните задължения, мухлите отдели има, за паркинг има един отдел. Това е много важна работа. Понякога гостите не отнасят се добър начин и не правят паркинг, както те желаят, те искат да правят паркинг в такъв начин. Доброволец трябва да опитва, че с добър начин да ги казва, който е по-голям офисър
на тях той да обещава, че няколко жени, децата казаха, жените казаха, ние ще отиваме напред с колата. Те не отнасяха с добър начин с работник. Наистина да вършат своето задължение. Това е неговото задължение да върши своята работа в нашето време. И много трябва да даде внимание в паркинга също. Но с това, както ви казах, трябва да носите добър характер. Ако е правилно казва, че болен е или друг начин, с добър начин да казва, че аз ще извикам големия офицер, той ще ви даде удобно място, но по това време да казвате, че да сядете на едно място и гостите трябва да отнасят добър начин, че другия трафик да нямат проблем. Понякога в такава много дълга линия има и другите гости имат проблеми. И така започва, когато започва годишно събрание, когато хората късно идват и другите хора, които преди идват там, те имат, те смущават на тях. Всяки проблем, който преди те гледаха, че те трябва да решават тези проблеми и да мислят, че всеки отдел, който има тази система, те трябва да гледат. И офицер Джалса Салана трябва да казва, че как ще решаваме този проблем. Че тази година, че по-малко проблеми да има и малки проблеми идват, но трябва да опитваме, че по-малко проблеми да има. В скенинг и преглед с всичките си удобства да има, че хората да не чакат за дълго време. И да нямат проблеми. И в входа там трябва да казват на хората, че гостите да имат картите и да линия да правилно правят, че много бързо минават от тази система и така и които се причистят тоалетните при мъжете и жените. Те имат проблеми, че хората много неща хвърлят. Ако казват на хората отново и отново, че да пазите чистотата, и защото това е част от вярата, затова да пречистите околното място и така и тоалетните да пречистят. Това не е трудна работа. Обикновено хората помагат. Миналата година такива рапорти получавах. Ако някой не помага, това работник, те трябва да пречистят себе си и трябва да гледат, че с никакъв начин няма да отнася с лош начин. И никога те да не изоставят търпението от своето ръце. И така и чистота в хола на годишно събрание, където гледат мръсотия, пари мъжете и жените, понякога децата хвърлят малките неща или и големите, има и такива, които не дават внимание. Те трябва да пречистят веднага, ако работниците и вайндап тогава, които ще вършат, това има лесно за тях, че маркерите, големите неща, те да пречистят, но те трябва да пречистят всякаква мръсотия, всяка хартия трябва да те вземат и консул гледа тази работа. И нека да те казвате тези неща на гостите с добър начин, че такива неща мръсотия да вземат на особено място. Шоба Тарбият, отдел Тарбият трябва да работи,
с такъв начин, че хората, които идват да участват в събранието, да казват, че колко е важно това събрание. Важно, наистина работниците, те представят работата, но неговото задължение, че без мислейки всички неща да работи и с благословието на Бога, както преди ви казах, че те работят само заради това, заради Бога. Но някой отнася с лош начин, те трябва да помнят на свет на пророк саллалаху алейхи ва саллям, който преди ви казах, че във всякакъв начин да произнасяте с добър характер. И така и всеки работник винаги на всяко време да гледа околното място. Секурити е не само за този отдел, но всеки работник в своето околно място трябва да гледа. Те трябва да помнят, че когато свърши годишно събрание, не само които ще вземат вайндъп, те да вземат там, но защитното, който има работа там, той трябва да стои там, докато един гост има там. И докато неговия офисър не казва, че сега ти си свободен да отиваш. Най-повече работниците и обикновените всичките членове на джамата трябва да се молят, че нека Бог да даде възможност на всеки член да работи както трябва. Всички работници, които сега работят там в годишното място на годишното събрание, трябва да ги пази. Понякога те много тежка работа вършат, нека да Бог пази на всичките тях. Амин. Нека Бог на годишно събрание да благослови със всякакъв начин. Амин. И противниците и лошите хора да Бог пази от тях за всякакъв начин. Амин. Дека Бог даде възможността на работниците служат на гостите на обещания Месия алейхи вассалам и с добър начин да вършат своята работа. Амин. Работниците, които работят и които имат много добър характер и място и много голямо ниво имат да гостоприемство и да представят по-голямо и повече да служат на гостите. Никога няма да идват назад, винаги напредват напред. И когато има такава гостоприемство, тогава Бог гледа с обич, нека Бог да даде възможността. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.